Абе. Но трябваше да набереш малко лад. Мицо! Аре, чо! Да, Аре, големия сом! Извини ли големия сом? Иди. Тего. Къде е? Ей, това стак, бате, това стак. Мали, кепа, Кепа, бате. Ей, как идва, гледай. Во. Че. Дигай. Те това се вика уловата. Това беше плъстото. Браво, тигре. Събрус, бе. Са ли кукс? Да. Стата е. Аре, кук. Чек на пръстна. Браво. Шарана.